съм Теро и канал Дето Гледате е Теро Учо. В това видео ще вземем един пак, от тук пак. И, ама някои от тях са за моят брат Делян. Затова дано да му остане. Ама в други видеа, в друго видео ще направим, ще поглеждаме тези карти, да може би сме забравили някакви хубави карти, като EX или нещо, не знаем. Ама за сега дай да избера моят пак. Аз наистина много ми харесва и този, това е покемон и той е холоу и аз събирам холоус. Ама сега видях едно нещо. Ей, това не е от Rebel Clash, а то е от Sword and Shield. Ама, айде да го и творим. Това е много трудно. Добре, това е бустер пака. Да, чакай, трябва да извадим всичките карти. Ей, това има... Ей, това е зигзагуна. Много е сладко. Много ми харесва Зигзагун, защото това беше един от първите покемони, дето хванах. Добър код карт. Glurin and Lainun. Аз само можех да си еволюирам Зигзагуна в Лайун, ама после не мога да го направя в Обстагун. Ама после просто хванах Обстагун. Аз просто и там ще го сложа. И тука е коина Lucario, извинявам се, монетата Lucario, много яко и интересно. Добре, хайде да отворим този бустер пак. Почти сме готови и ето. Няма нещо добро, но са още нови карти можем да вземем. 1, 2, 3 и 2 отзад. Binnacle Scyther. Аз не съм вземал тази карта. Или Vullaby. Дрипи взехме в един от другите. Magmar. Това е много красиво. Виж! Същата карта! Виждате ли това? Dewblade, Heracross, Zacian! Това е много хубаво! И... Зелени ръки. Добре, ама... Любимите ми... Добре! Можете да видите разликата, що това е реверс, виждате ли, защото това и това е просто нормална. Ама все още е много хубаво да имаш две, защото ако го дадеш на някой друг за друга карта, ще имаш още една от тези. Ама любимите ми карти за сега са Galarian Obstagoon, защото е холоу и... Той е един от моите любими покемони, защото неговият шайни изглежда много яко и той е Dark Type и аз обичам Dark Types. Zacian е защото аз взех покемон Sword играта, обичам как го направиха рисунката, атаките му са много яки и... Да, това наистина е всичко. Ако ви хареса това видео, продължавайте да гледате нашия канал и ударете този thumbs up button и ще ви видим друг път на Теро Учо.